Особености на българския строителен бум, така сме заглавили разследването на Марин Николов, което ще ви покажем след малко. С него питаме, възможно ли е в наши дни да видим нови паметници на безумието, онези с години незавършени жилищни сгради, в които стотици купувачи на апартаменти са загробили парите си, но след това заради проблеми, измами или конфликти, строежът не е узаконен и остава незавършен. Пък след това Марин е много често минава в ръцете на друг този строеж. Той се опитва да го узакони, той почва да продава апартаменти и става чудно. Да, това са едни истории, които ги помним от 90-те, от началото на сегашния век, също така 2003-та до 2009-та, също когато беше пик в строителството, се наблюдаха такива сгради, които реално не бяха завършени заради по една схема всъщност, повтаряща се, спор между двете основни фигури в строителния процес. Това са инвеститор и строител. Сега тук това, което виждаме в момента на екрана, това е един такъв пример. Стар, от преди фактически 2008-2009 се строи тази сграда. Това е сграда в столичния квартал с Драгалевци, която по същия начин, като много други, заради спор между инвеститора на сградата, който дава парите, и строителя, който строи, спора е за пари. И в тебе започва да си правят сечено един на друг по един друг начин. Апартаменти продали ли са през това време? Апартаментите са продадени на зелено. Това е, хората си чакат. Това е спецификата на строителството на зелено, за съжаление. И в един момент хората се оказват като някакъв залог на този спор между тях. И всъщност те правят един на друг, инвеститор и строител. В различните случаи е различно, но единия на другия прави някакви пречки за приемането на сградата в финален етап, който всички знаем. Колко такива случаи има в момента, Марин? Ами има много такива случаи. По-скоро изключение ли продължава да има такива случаи? В момента ние точно това се попитахме, дали продължава такъв тези случаи. Се попитахме, защото получихме един сигнал за подобно забавене. Един инвеститор и един строител пак се карат за пари и хората бяха притеснени и ни потърсиха да сигнализират, че твърде много се забавя приемането на сградата, която този път е довършена. Тя е построена, но документално на Акт 16 има някакви дребни пречки, които според разказите на хората, които ни потърсиха, има всъщност някакъв. Да, сега ще ги видим пречки. Тези разкази, да не ги преразказваме. Да, да. В такъв случай, какво се случва с общо взето? Какво се случва с тези, които са си купили апартаменти на зелено? Ами в тази сграда, например, която показваме стария пример от Драгалевци, 10 години, както виждате, тя почва да се руши. В момента те нямат никакви, над 10 години няма никакви перспективи те да заживеят там. За щастие, тук имаме добра развръзка, докато работихме. И попитахме, в момента в който попитахме ДНСК, строителният контрол, защо се бави Акт 16, тези спорове фактор ли са да се бави Акт 16, и ние получихме на другия ден решение със същата дата, на която сме питали, че сградата вече е приета за Акт 16, т.е. имаме щастлив до някъде край, но не съвсем, вие ще видите в съвсем историята. Да, не съвсем. Добре, да. Някои особености на българския строителен бум сега. Пусти бетонни конструкции, дупки вместо прозорци и увехтели от времето фасади. Така изглеждат някои от мечтаните домове в големия град. Паметниците на безумието символизират различни фази на строителния бум, в които потъват спестяванията и кредитите на стотици хора, инвестирали на зелено в неслучили се домове. Възможен ли е такъв сценарий и в наши дни? Април 2023. Този човек сигнализира за съмнително забавяне в приемането на сграда, в която е купил апартамент. В столичния квартал Сухата река. Причината според него е спор за пари. Строителят е поискал сума от инвеститора на сградата, за да завърши обекта според изискванията. Според инвеститора парите са извън споразумението им и той не плаща. Блокът изглежда готов, но два пъти приемателната комисия на ДНСК отказва да приеме заключителния акт 16, с който той да стане обитаем. Не е редно тук вече мястото на държавните институции да се намесят, защото ние собствениците де-факто сме си заплатили, сключили сме нотариални договори, има хора, които сме под наем, други кредити изплащат. Така че това води до материални загуби, това забавяне. Жилище тук е купила и Мирослава Пеева. Сроковете бяха онтировъчни, беше за лято Акт 16, той е значително. На коя година? На 22-а.
и се получи малко така, ти ми дължи, аз ти дължа, този конфликт не ни засяга. Обаче се оказа, че той много пряко ни засяга. Семейство Стоянови също са купувачи. Имат предварителен договор от 2019 за два апартамента с обща площ 300 квадрата на цена от 910 евро на квадрат. Оплакват се от инвеститора на сградата. Почти 3 години вече след подписване на договора ни се обажда и ни каза, че цената трябва да бъде променена почти със 100% увеличение. Гаража ми е продаден на 14 000 евро на предварителен договор. Той иска 35 000 евро към днешна дата. Изпадаме в несъстоятелност, не можем да осигуриме това плащане, което иска. Ако не му дадем съответно парите, той няма да ни прехвърли собствеността. И в това дело, което сме завели, ние сме възбранили въпросите апартаменти, защото има опасения, че той ще ги прехвърли на друго лице или ще ги продаде. Инвеститорът отговаря, че цените на имотите са скочили почти двойно от 2019 насам. Поскъпването довело и до спор между него и строителя за пари. Господин Страмински не ми е заплатил извършените услуги към него. Един търговски спор, който е породен от факта, нали, че все пак цените на материалите се покачиха и се увеличиха разходите за обекта. Строителят иска от инвеститора 720 000 лева. Инвеститорът пък отвръща, че не дължи нищо. И добавя, че строителят, цитирам, го изнудва за пари, като не изпълнява елементи от строежа по проект, с което бави приемането на сградата. Аз мога да го класифицирам като изнудване. Инвеститорът показва тази противопожарна клапа в подземните гаражи на сградата. Твърди, че строителят не я е монтирал според изискванията и проекта. Това е установила и пожарната няколко дни преди да дойде приемателната комисия на Държавния строителен контрол. За да предотврати пожар, тя трябва да бъде няколко метра по-напред. Съгласно одобрения проект, тя трябва да бъде на това място. Тук. Да, и те са дали указания. Тя да бъде преместена. Имах един телефонен разговор с господин Милчев, в който той ми отказал да бъде извършено това, защото според него не му са платени някакви средства. По задължение той ли трябва да го изпълни? Да. След обаждане по телефона, строителят казва на инвеститора, че ще премести клапата само ако получи поисканите няколко стотин хиляди лева. С цел да отстрани проблема, за да бъде приета сградата, инвеститорът наема друга фирма за ремонта. И по време на монтаж ми се обаждат майсторите, че господин Милчев извикал полиция, който дошла тук, твърдил неоторизиран достъп. И така, на две поредни комисии през март и април строителят се противопоставя на приемането на сградата. Първо, с искане новата клапа да бъде призната от проектанта му. Второ, отказва да носи гаранция за строежа. И трето, с тази декларация. С нея Милчев иска да оттегли подписа си от акт 15 на сградата. Етапът за завършено строителство. И отново хората не успяват да се нанесат. Ето това е. Ние сме го започнали ремонта. И в мен се чуди дали да го продължаваме или да го стопираме, защото ако няма 16, ние не може да се настаним. Строителят отговаря на обвиненията на инвеститора. Няма как той да прави намеса по инсталации, които са изградени от мен. И вие първо сте подписал акт 15, но на един по-късен етап, 3 месеца по-късно, казвате, оттеглям подписа си от акт 15. Защо? Защото бяха нарушени споразуменията ми с него за изплащане на дължимите суми до 6 март. А имате ли право да го направите това? В смисъл, защото не е платено, да кажете, аз се оттеглям подписа си. Това няма да го коментирам. Искаме подробна информация за забавянето в приемането на сградата от Дирекцията за национален строителен контрол. Оттам, без да отговорят, ни изненадват с новина. Пишат ни, че на 2 май, същата дата, когато им изпращаме запитването на BTV, сградата е одобрена за акт 16 с издадено разрешение за ползване. С съгласие на 11 април е подписал и строителят. Последният обяснява промяната в решението си. Последните забележки на комисията, които бяха повдигнати на второто заседание, бяха отстранени от мен, не от него. За да получи исканите над 700 000, Милчев е поставил под запор сметките на инвеститора Страмински, а последният ще оспорва пред съд. С запорното съобщение обаче се забранява и на 13 от купувачите да преведат доплащания за жилищата си към фирмата на инвеститора. Ако до тогава няма да бъде решен въпрос, ще ми се наложи, за да мога да събирам тези вземания, ще наложи да завеждам съдебни дела срещу всеки един от тях по-отделно.
И така залог в споровете на инвеститор и строител продължават да бъдат собствениците на жилища. Въпреки че в случая за тяхно щастие сградата е приета, рискове от подобни конфликти, забавяния и запори на пазара за имоти има, твърдят икономически анализатори. Те се появяват при финансови кризи и висока инфлация, като сегашната. Големият урок беше 2008, 2009, 2010, когато дойде световна финансова криза и тогава строителният бранш пострада много. Тогава все още има недовършени сгради в София, които стоят като паметници на безумието. Според кредитния експерт Тихомир Тошев, поскъпването на строителните материали с 20 до 100% от 2021 година насам е изненадало бранша. Инвеститорите обаче не са склонни да платят повече и това доведе до голям проблем миналата година. Част от инвеститорите извикаха купувачите си, крайните купувачи, физическите лица на имоти и им повишиха цената над договорената в началото на договор. Тошев съветва всички да внимават за клаузите в договорите за покупка на жилища на зелено. Някои от тях могат да позволят поскъпване на имота в процеса на строителство. Отваряйте очите си на 4.